към политическата тема. Започнаха ли преговорите и какво се знае до момента за резултата от срещата между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България? Отправяме се с тези въпроси към Мариана Турманова, която и днес следи развоя на събитията. Мариана, здравей! Здравей, Лора! Не знаем много към този момент, тъй като, както може да видите, медиите вече от няколко часа сме навън на дъжда пред Народното събрание и въпреки изричното ни желание не бяхме допуснали вътре в сградата на парламента. Това, което знаем, че основните преговарящи вече са вътре и преговорите са започнали малко преди 11 часа. Те обаче не минаха тук от този вход, така че не успяхме да запишем много мнения. От тук мина един от основните преговарящи от Продължаваме промяната Демократична България, Христо Иванов, който днес не изрази особен оптимизъм за преговорите. Той заяви, че всички трябва да са реалисти. Мина и Делян Добрев от ГЕРБ, който не участва в преговорите, но пък съобщи, че основните спорни точки са свързани с министерствата и основно с Министерството на отбраната и министър Тодор Тагарев. Неофициално знаем, че от ГЕРБ искат да го сменят с Христо Гаджев, който е председател на Комисията по отбраната. Христо Гаджев днес също влезе в Народното събрание. Той нито отрече, нито потвърди тази информация. Нека да видим. Какви новини? Добре, какво обсъждате? Министри ли обсъждате? Какво? Къде е пречката? Уважаеми колеги, обсъждаме всичко. Надявам се да продължат обсъждането. На момента нищо не може да обсъждаме. И регулаторите ли още не може да се разберете за тях ли? Нямаме нищо, което да съобщим. Благодаря ви. Добре, кажете поне оптимист ли сте, че разговорите ще приключат до 12 часа с позитивен резултат? Днеска се надявам всички да сме реалисти. Те ли идвате? Как вървят нещата? Имам други срещи, нямам никаква информация. Какво знаете? Само министри ли се обсъждат или по-скоро и регулаторите вече? Христо Иванов нищо не каза на влизане. Трябва да питате някой от преговарящите. Ето, Христо Иванов е бил подходящ за този въпрос. Аз не знам. Благодаря. Трябва да кажа, че ще успеят да се договорят. Оптимист ли сте или? Има още няколко часа. Аз самия не съм голям оптимист. По-скоро смятате, че няма да се разберат. Ми слушам сутринта ваши колеги, че спора бил военния министър. Не разбирам какво му е толкова важното на Тагарев, че един Тагарев да ни прати на избори. Благодаря. Благодаря. А кой може? Очакваме развръзката в 12 часа, поне този краен срок поставиха от ГЕРБ. Все още не е ясно обаче кога ще бъде върната мандата. Първо от ГЕРБ трябва да изразят такова желание към президента Румен Радев и той да им даде час. Ясно е, че това няма да е в 12 часа, тъй като президентът Румен Радев тогава има друга среща. Ако е за днес, то ще бъде в ранния следобед. Благодаря ти, Мариана. Разбира се, ще следим какво ще се случи на финалната права. Дали ще е на обяд или малко по-късно в развитието на деня, те първо ще видим. Въпреки дъжда, лошото време и студа, на който сте подложени всички колеги там пред